Велико Търновец изправи косите на минувачи и туристи, като премина по парапета на Стамболовия мост без никакви предпазни мерки. Оказа се, че проявата не е от безразсъдство или прищявка, а добре от тренирана техника. Иво Николов е студент в Великотърновския университет, последна година роден е в полски Тръмбеш. Защо го правиш? Ами, много хора няма да го разберат, но правя го заради дозата адреналин, която получавам. И това е нещо като мое хоби, да си добавям адреналин в кръвта по този начин. И не само, също чрез други спортове го правя, но основно това е едно от нещата, които най-много ми харесва, да получавам адреналин по някакъв начин. Колко често си го преминавал този? Ами, колко често? Лекциите ми по принцип са горе в ректората и много често ходят там. Минавал съм го вече над стотици пъти този път. Един от пътите, в който го минах назад, но беше само веднъж, може би няма да повторя, защото наистина си е доста опасно дори за мен. Но мога да кажа, че стотици пъти съм го минавал, със сигурност. Да. Добре, упражнения някакви или как стъпа на него и реши, че... Можеш. То е усет и до някаква степен дарба. Оттам нататък вече човек сам решава дали ще използва или не. Свикнал съм да пазя баланс, честно казано. Може би вестибуларният ми апарат е доста развит. Но като цяло практика, тренировки, разбира се, първо не съм ходил директно на моста, ходил съм на по-ниски места. Оттам нататък се свиквал малко по малко и после вече по моста. Концентрацията трябва да е на много високо ниво, тъй като една грешна стъпка може да се окаже фатална, споделя търсачът на силни усещания. Затова и преминавам по парапета с включени слушалки, за да не чувам подвиквания и да не се разсейвам от хората, каза още Иво. Преди години имах страх от височини и търсех начин да ги преодолея. Тогава Иво Николов решил да се качи на изоставения хирургичен блок в Велико Търново и да увисне с главата надолу. Качихме се няколко пъти с няколко приятели там за адреналин, обаче аз голям страх и седя на средата на площадката и такъв свит от страх, не смеях да погледна. Да, и няколко седмици след това реших, че трябва да се преодолея страха по някакъв начин. Имаше една тръба на средата на това на площадката, която водеше към една много висока шахта. И не можех да си преодоля страха по никакъв начин и един ден ми хрумна да увисна надолу с главата там. Ужас. Да, наистина беше ужас, но постоях няколко пъти, се качих така, увиснах няколко пъти и тогава вече страха изчезна малко по малко. Мечтая да изкача Еверест някой ден, а по-близките ми планове са да завърша успешно образованието си и да създам собствен бизнес, допълни Иво Николов.